Здравейте хора, аз съм Яна от университета Джинан. Днес се намираме на финал по водна топка при мъже на 15-те национални игри в Китай. И вярвам, че всеки един от вас, както и аз, е заразен от невероятната атмосфера тук. Нека да видим каква е. Напрежението се усеща със всяка една секунда. Нека да видим отблизо как изглежда състезанието. И в Гуанчжоу ще се проведат още много състезания, като плуване, лека атлетика и волейбол и още много други. Като аз най-много се вълнувам за плуването, защото аз от малко обичам водата. А нека сега да видим какво ще кажат зрителите от днешното състезание. 来自广东清远的，我在广州增城。我来自深圳。这边它的那个倒计时都是用粤语播报的，然后同时它中场播放的音乐也都是很耳熟能详的一些粤语歌，然后就是非常的亲切，很有地域特色。现场的话，整体氛围感觉挺好的，运动员的热情很高，现场的观众也感觉很有活力，大家也是非常的捧场，那种发自内心的叫声，场馆里面回荡。Край на днешното видео искам да пожелая успех на всички състезатели и да покажат най-доброто от себе си. Поздрави от мен! Чао!